Господ е моя светлина и мое спасение. От кого ще се боя? Господ е крепост на моя живот. От кого ще се плаша? Ако ме нападнат злодейци, противници, враговете ми, за да изядат плътта ми, те сами ще се спънат и паднат. И полк да се опълчи против мене, няма да се оплаши сърцето ми. И война да се дигне против мене, и тогава ще се надявам. Едно само молих от Господа, само това искам, да пребъдвам дома Господен през всички дни на живота си, да гледам Господната красота и да посещавам Неговия свети храм. Защото злочезден той би ме укрил в своята скиния, би ме вскрил в тайника на своето жилище, би ме възкачил на скала. Тогава главата ми би се издигнала от враговете, които му окръжават, и аз бих пренесъл в неговата скиния хвалебни жертви, бих пял и възпявал Господа. Чуй, Господи, гласа ми, с който викам, помилуй ме и послушай ме. Сърцето ми повтаря Твоите думи, търсете лицето ми, и аз ще търся лицето Ти, Господи. Не скривай от мене лицето си, не отблъсквай в гняв Твоя раб, Ти беше мой помощник, не ме отхвърли и не ме оставай, Боже Спасителю мой. Защото баща ми и майка ми ме оставиха, но Господ ще ме приеме. Научи ме, Господи, на Твоя път и насочи ме в пътеката на правдата, поради враговете ми. Не ме предавай на произвола на моите врагове, защото възстанаха против мен лъжливи свидетели и дишат злоба. Но аз вярвам, че ще видя Господната благо в земята на живите. Надявай се на Господа, бъди мъжествен и да укрепва сърцето ти. Надявай се на Господа.